иновативна услуга. Много се радваме, че за поредна година BTV Media Group е партньор на подобен тип бизнес събитие, което отразява най-добрите практики и иновациите. И всъщност за първи път участваме в една от категориите, а именно иновативна услуга и то с доста нов за нас продукт, наречен Dynamic Ad Insertion. Иновациите и идеите са това, което движат бизнеса, ако се замислим и обществото напред. Ръководителят дигитални продажби в BTV Зоя Василева, която днес беше част и от панел за бъдещето на медиите и рекламата на събитие, организирано от ЯП България. За BTV новините Мелина Василева. Края на емисията отличие за BTV. Водещата на BTV новините Лиляна Боянова получи приза Жена на годината на списание Гламър в категория Медии. Наградата е за професионализма в отразяването на историите, важни за България. Сред носителките на отличието в годините са Мишел Обама, Анджелина Джоли и Серина Уилямс. От списанието посочват, че с присъствието си на екрана Лиляна Боянова е ярък пример за вдъхновение, достоинство и промяна за всяка жена. Изключително съм щастлива от тази награда. За мен тя е признание за моя професионализъм, разбира се, но също така и отговорност да продължа да върша работата си със същото отношение и със същата обич. И в новините да продължаваме да работим върху темите важни за хората. Знам, че изключителни жени са били отличени в годините в тези награди и за мен е чест да се наредя сред тях. С това и се разделяме. Спокойна нощ! За да се погрижиш за близките си, започни с грижа за себе си. Новият Зарбис сироп за кашлица и възпалено гърло съчетава мед и научно доказани съставки, за да облегчи всеки вид кашлица. Новият Зарбис облегчава кашлицата на цялото семейство. А също и новите Зарбис таблетки за смучене с мед, витамин С и цинк. Отвори вратата за прекрасна Коледа и незабравими мигове. Отвори вратата за добро настроение, трепетно вълнение и споделени моменти. Отвори вратата за семейство и приятели, за вкусни ястия и за специални гости. Наслади се на Коледа с Kaufland. Мамо, госпожата каза да ме вземе в Варшава. Не